Кой е там? Кажи тати. Илия. Вики. Дани. Аля. Тони. Пампа. Пампа. Кажи крак. По-силно. Крак. Кажи чорапче. Чорапче. Къде е кучето? Покажи ми кучето. А котка? Да, мамо. Я викни на Маца сега да дойде. Маца, писти се. Ще кажеш ли пампа? Мариче. Това какво е? Това е крак. Кажи крак. Хайде бе. Кажи ми крак. Мариче. Изяде ги, да. Кажи корем. Кажи пампа. Ей, пампо. Уф. Я духни да изтине. Духни му да изтине. Така. Духни му. Така. Сега кажи кот. Я викни тати. Кажи тати. Кажи пампа. Кажи на тати пампа. Ма кажи му пампа. Крак. Крак. Чорапче. Дай целувка там. Дай целувка там. Така направи. С устичка. По-голяма, така. Кажи сега крак. Кажи пампа. Пампа. Кажи пампа. Кажи чорапче. Кажи е там чорапче. Кажи Мария. О, кой го си спила сте? Кажи Мария. Бабо. Бабо, къде е баба? Целувка? Целувка? Айде, Рошко, чао. Викай каки. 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 Котка. Айде кажи бе, мамо.